Уважаеми зрители, не всичко в нашата държава е корупция, престъпност, мизерия. Не всичко е лошо. Има и хора, които са пример за подражание и за мен е удоволствие, че можем да показваме такива хора в рубриката «Достойни за уважение». Тази вечер съм поканил един много интересен човек, който е напуснал уредената, спокойна и богата Холандия, за да открие красотата на България. Представям ви Патрик Смитьойс! Патрик. Здравейте. Добре дошъл. Мерси много. Благодаря за поканата, ви гостувам. Много добре говориш български. От колко време си в България? Аз намерих съпругата си преди 10 години. Да. Служених преди 9, а преди това пътувах напред-назад. И може да се каже, че общо взето имам поне 20 години стаж на българска територия. Роден си в Холандия? Да. Така. Къде? Кой град? Едно малко градче Хенгело се казва, на немската граница. Да. После живяхме в едно село, съвсем малко село до немската граница, още по-близо до немската граница. В зеленото, в гората и всичко ни беше супер. И как реши изведнъж да се дигнеш от богатата, уредена, спокойна Холандия и да дойдеш в, как да кажа, по-нецивилизованата България? Ама аз никога не съм го приел по този начин, честно ти казвам. А как го приемаш? Аз... Да ви кажа честно, или на ти сме, нали? На ти, разбира се, да. Аз нищо не знаех за България. И аз дойдох по работа, останах най-накрая по любов, което, нали, това е ясно. Идваш по работа, без въобще да знаеш нищо за нашата страна. Аз дойдох, имах фирма в Холандия, която се занимаваше с производство на текстил, на мода, да, на дрехи. И просто попаднах в България, защото потърсих поредната страна, където да произвеждаме сака, блузи, тениски, пуловери. Това кога се случи? Това е било 93-та, може би, 4-та година. На върха на... И какво стана? Потръгна ли бизнеса тук? Беше много трудно. И беше много трудно. Първо, обстановката в държавата тогава беше съвсем... Това са времената на мутрите. Да, аз тук му си замислих дали времената беха толкова по-различни, отколкото точно на днешния ден. Но... Как мислиш? Дали са по-различни? Да. Променили ли са се? Не. Не. Ма ще стигнам до това. Да. Но беше ми трудно с бизнеса. Първо, че трябваше да свиквам с българската обстановка, българския начин на мислене. Попаднах в един период в България, когато... Просто човек от Холандия не може да разбере. Идва с поръчки, идва с авансови плащания даже, защото в един момент нямаш и памук в България, не знам дали знаеш. Ни вълна, ни нищо общо. Взето всичко беше внос. И просто когато човек идва от чужбина, прави бизнес и само това му е на главата, ти не можеш да си приготвен. Да попаднеш в една бизнес атмосфера, където на много директори на големи държавни предприятия, примерно не е целта да ти правят поръчките до край, ама на края на годината да покажете един много отрицателен резултат, нали, за да могат да си купат въпросното предприятие за 3 стотинки. И как се ориентира ти в тази сложна обстановка, която, предполагам, за твоето мислене е била шокираща? Да, това беше леко шокираща, да. Но оцелях. В един момент правих моя цех тук в България. Това порасна, стана бая фабрика. Продадох тази фабрика преди 12-13 заедно с моя бизнес в Холандия. И реших, че от тук нататък ще се занимавам само с неща, които ми харесват. Отказа се тотално от бизнеса, оттегли се? Да. Аз и може би главната причина беше, че аз съм много добър предприемач, ако това може да се каже за себе си. Винаги намирам изход от някаква невъзможна ситуация по много така
интересен начин. Справям се. Иновативен съм. Но аз не съм бизнесмен. А жена ти как прие това решение? Да се откажеш от бизнеса? Защото жените обикновено са по-консервативни. Не, още не бех женен. Но само да довърша... Значи на време си взял това решение? Да, абсолютно. Но да довърша първото, аз в един момент, когато бех някъде на 35-36 години, разбрах, че не съм добър бизнесмен. В такъв имам в предвид, че на един бизнесмен, главният му въпрос, след сделката, какво остава за мен в моя джоб. И разбрах, че този принцип много не ме кефи. Аз никога не съм могъл много да се боря за моите лични облаги, за моите лични печалби и просто исках да се занимавам с някакви по-смислени неща. Сега къде живееш? Малко извън София. Къде по-точно? Ами, до да речем някъде. Къде? До магазин. За мебели. Все пак си в границите на София, каже. Ама извън центъра. Да, извън центъра на София. Mm-hmm. И всъщност, какво се занимаваш в момента, след като вече заряза бизнеса? Така, аз в един момент, премеждутък, след като продадох текстилната ми фабрика и бизнеса в Холандия, правих такива наречени инвестиционни фондове. То малки. Така. За хора замощни от Англия, от Холандия, от Германия, които искат да инвестират в България, в вървящи предприятия, в земи, в недвижимо имущество. Бех консултант за известни години, за известно време и след преди 3 години общо взето зарязал всичко, защото реших, че много обичам тази страна, че искам да живея тук. Децата ми искат да живеят тук. Може би, няма да го повярваш, ама моите деца даже нямат холандски паспорт. Те са си чисти българи. Те са си чисти българи. И аз казвам на себе си, виж какво, аз съм тогава бех на 43 или 44 години и викам, просто нещо трябва да се случи. Нещата в България, в моите очи, са много зле. Знам, че вие сте на същата вълна. Аз не знам дали има българин, който да е на друго мнение. Да, така е. Така е. Въпросът е, че всичките неща са поправими. И всичко, което се случва в България, защото, нали, ти ми спомена преди малко, не ти ли шокира това, не ти ли шокира онова. Не ме шокираше, примерно, че навсякъде има по улици дупки, че сградите са в по-занамарени, нали, състояние, че колите са по-зле, отколкото, примерно, в Холандия, въпреки че доста сме го наваксали този момент, особено в София. Особено по отношение на колите, със сигурност. Да, ние сме много напред. Другото не, но за коли... Обаче, което най-много ми е шокирало още в първия момент, когато горе-долу започнах да разбирам как стоят нещата в България, че тук има една много малка група хора, шепа хора, не знам точно колко са, никой не знае точно колко са, които смятат, че България е техна лична собственост. И я стопанисват по този начин. И може би стопанисването не е правилната дума, това по-скоро експлоатиране. Тук това... имаме една много хубава дума за това – бащиния. Смятат, че има бащиния, нещо, което е дошло от баща им и те могат с него да се разпореждат както искат. Да. Не знам, лоша мисъл е това според мен. Въпросът е, че другия момент, нали, щом викаш, има бащиния, другия момент е, че хората приемат, че нещата са така. Да. И това, според мен, освен, че има тази малка група, да речем, че са разбойници, има 6 милиона, 900 хиляди и още някакви българи, които смятат, че това е нормално. И това горе-долу беше причината, че започнах да правя моите филми. Не знам, може би някакви зрители са гледали едни от моите филми. Какви са тези филми всъщност? Всичко започна около една лична моя драма. Преди години с приятели сме купили един доста сериозен имот на язовир Искър, много голям. Там най-накрая решихме да направим един природен резерват, защото това място е от изключително голямо значение за въобще за столицата и за Западна България. На това място река Искър влива в язовира. Да. Там има такъв наречен wetland с най-
различни птици, жаби и всякакви. Просто, понеже няма много такива места в България, защото ние сме планинска държава. Да. Това място е изключително важно. И там се случиха някакви неща наоколо, някакви други там местни се опитаха да купуват някакви земи около нас. В Самоков, който наблизо построих едно огромно сметище по най-безобразния начин. Всичките буклуци от него, когато почват да го ползват, вливат в ръка Искър. Цяла София мълчи. Никой не е разбрал, че това застрашава и питейната вода на цяла София. Но това щеше да мине и през нашата блата, да речем. И това при мен някакси беше капката, дето приля кофата. И започна да направя филми. Първия филм беше доста успешен. За един ден, примерно 10-15 хиляди човека го гледаха в YouTube. А последния филм, който направих за Трън, за златодобива в Трън и най-вече за референдума в Трън, беше гледан от над 500 000 души, което е много. Тоест ти в момента се включваш във всякакви обществени каузи, които смяташ, че са правилни. За опазване на природата, за този референдум в Трън. Какво стана всъщност на този референдум? Защото малко медиите така го избутаха като неважна новина. Еми, нали разбираш, хората, които имат интерес да вадат златото от трънската земя, са същите, които са собствениците на всичките медии, телевизии и други. Да, да, обаче на този референдум над 90% от жителите на Трън гласуваха против. Това беше един огромен успех за цялата българска демокрация. За първи път това се случило. Много се радвам и много се гордея, че съм бил част на тази организация. За да могат хората да направят правилен избор, искат ли или не искат ли мина в Трън, те поне трябва да бъдат правилно информирани. И нали разбираш, че тези инвеститори още в началото направиха такъв наречен инфоцентър в Трън, където нали, започна някакъв тотален брейнлош с местното население. Въпреки, че хората там осъзнаха от историята, която имаха с мината в Трън, там има една стара мина злата, от която са умрели според думите на едни хора в околните села над 500 души от силикоза и от рак, и не знам си какво са. Въпреки, че имаше тази нагласа, че не искаме тази мина, в един момент нещата беха малко на кантар, че все пак нали, обещават работни места, обещават по-добър стандарт. Нали, а хората са бедни, нямат работа. Да, ма това, да, я виж каква ефтина приказка е това. Първо, същите тези хора им ликвидират всичките заводи в този край и остават 10 години живеят в пустинята, пък после викат, айде ще ви изкопаме златото, за да имате и вие някакви пари. Да. Но как да е? Аз много се радвах, че чрез този филм, който направих, можахме, нали, не че аз нали, съм бил в основата на цялата работа, далече съм от тази мисъл. Въпросът е, че този филм е помогнал наистина на хората да правят правилен избор. И да беше в един момент, беше за мен беше много трогателно, че даже тези хора от организацията, от инициативния комитет, всичките беха свалили моя филм на лаптопа и обиколиха селата, събраха хората в кръчмата, показаха на нали, лаптопа филма и виж какво ще се случи, когато има мина. Това беше като 10 бройки Левски с лаптоп в Трънското и беше голям кеф да го види. Че така може да работи демокрацията. Най-накрай. Значи, за разлика от повечето хора, които си казват, ами да, зле са нещата, но нищо не може да се направи, ти казваш, може да се направи, стига човек да иска и да положи съответните усилия, за да се променят нещата. Вярваш ли в това? Да. И Трън беше живото доказателство, че хората разбраха, че властта е в техни ръце. Жена ти как гледа на тези твои начинания? Тя подкрепя ли те? Да, това е интересен въпрос. Съпругата ми в началото беше много ентузиазирана. Видя, че след първия филм и след първите ми инициативи, че имаше отзив, че има нещо. След това видя, че знаете, че властите в България имат хиляди инструменти да притискат каквото да е било. Тогава при нас вкъщи започна един такъв разговор, ама видиш ли, може би няма чак толкова много смисъл това, което правиш. Що не се откажеш?
Аз никога няма да се откажа. Да. Да ме застреля, няма да се откажа. И как успя да я убедиш? Еми, тя знае, че съм такъв, но да ти кажа, интересната случка беше, че моята дъщеричка, която сега на 8 години, беше първи клас в държавно училище. И в един момент през първата и учебна година разбираме, че пак някакви софиански тарикати, не знам, ще ли да построят блок, моля ти се, в двора на училището. И тогава жена ми също си намери кауза. Захапи или ухапи самата кауза, ги прави всичките на луди. И повярваш ли, 3-4 месеца имаме гаранция от Софийска община, т.е. от Столична община, че блок там няма да има. И ако това не е победа, да победиш собствената си жена, че, нали, че сме избрали правилния път, аз не знам, по-голяма победа това е. Това е най-голямата победа, Патрик, да ти кажеш. Ако питаш мене. Ти си пътувал доста по света. Да. Защо избра точно България и сега казваш, че обичаш тази страна? И аз така да говори за България, малко българи съм виждал да говорят, а ти, чужденецът, казваш, вие имате прекрасна страна, аз я обичам. Аз, защо? С какво, да, е по-специална нашата страна? За какво е по-специално? Да, пътувал съм много. Виж, най-накрая ние сме бели хора. Има бели хора, които живеят в Швеция. Има ни бели хора, които със сигурност оцеляват и в Централна Африка. Но за белия човек... Мамай, защото това малко, което казваш, има опасност да не стане политически некоректно. Не. Да. Аз съм от Холандия. При нас расизъм е... Знам. Почти не съществува. Знам. Аз искам само да кажа, че за белия човек този пояс... Климата тук, това си е... Ако питаш един човек на улицата в Австрия, в Германия, да ти опише идеалната среда за живеене, идеалния климат, той ще ти опише България. Не знам дали знаеш, че в България, между другото, има и много различни микроклимати. България е на трето място по света по наличие на лечебни билки. След Мексико само и след Индия. Я виж колко е голямо Мексико, колко е голяма Индия, колко е малко България. Тук, понеже аз много съм се занимавал с най-различни природни каузи, теми и така нататък, пътувал съм много с билгари, габари, не знам, всякакви такива. И те ми разказаха, че в България климата се променя всеки изминал 2-3, 4-5 км. Виж каква прекрасна страна, а в същото време сме на едно от първите места в света по нещастни хора. Защо така? Да, това е много интересен въпрос. Според теб, защо е така? Не знам какво ти кажа. То наистина е... Това е ген е станал. Парадокс. Мен. Да. Виж какво, това е... Или трябва да водим много дълъг разговор по тая тема, трябва още един път да ни поканиш. Ще поканя непременно още един път, защото си много интересен събеседник. Мерси. Но просто не мога да ти го обясня с две думи. Единственото, което аз намирам много положителни неща в българина, по принцип. Но има, носи едно ужасно качество, дето му виси като камък на врата. Е, това е завистта. В България, братче, завистта е грандиозна. Страшна работа. Да, страшна работа, да. И не е до там, нали, човек да се чуди, когато се прибира вкъщи и видял по улиците някакви много успели хора, големи коли, не знам кога ги вълнува хората. До там да мислят, абе, аз защо ги нямам и да му стана малко тъжно и така нататък. Ако беше така, добре. Но те не искат и другия да... Точно така. Да го има. Ни хубава жена, ни хубава кола, ни хубава работа, което... Това в един момент става някакво супер отрицателно мислене, дето попива цялото общество. Това ли е така наречения Homo sapiens bulgaricus, както то, си го нарекал ти? Да, то точно не е. Каква е идеята на този твой проект? Homo така, идеята на този проект, по принцип, ако имам още две минути да ти... Имаш, разбира се. А, супер. Правейки тези филми,
видях, че понеже темите, които са важни за България, са много. Образование, здравеопазване, това, ако стеш и отбрана, ако стеш какво ни е новото място в Европа, как продължаваме този IT-бум, дето скоро ще гръмне съвсем, защото няма да е бум. Просто има много въпроси. И аз казвам на себе си, ако аз искам да правя филм за всяка една тази, от тези теми, трябва да стана на 150 да ги приключвам. Но пътувайки за всичките тези проекти, винаги ми направи впечатление, че навсякъде има страхотни хора. Нали, снимаш за една тема, правиш интервюта с биолози, с агрономи, с учители и така нататък. И нали, избираш най-хубавите хора, най-знаещи, най-отворените. И просто искам да ти кажа, че навсякъде в България, ако търсиме някаква промяна, в която сфера да търсиш, ще намериш фантастични хора. И също знаем, че голям проблем на България, че толкова много хора емигрират, ги няма, тръгват с цели самолети, тръгват към Щатите, към Холандия, към къде ли не. И мислим, че оставим без хора. Въпросът е, че ние не сме без хора. Само нашите медии не ги показват. И затова съм тръгнал на този нов път с този проект и просто искам да намеря във всяка една за България важна сфера трима-четирима, които просто на прост език, разбираем език, ще ни обяснат добре, че сме на този хаос. Обаче, ако, примерно, в сферата на образованието правим от днеска нататък това, в рамките на 3-4-5 години нещата ще се оправят. И какво ми прави впечатление е, че буквално за всяка една сфера, за всеки един област, или всяка една област, една област, добре, която е важна за България, има тези хора. И това е целта на този проект, да ги покаже, хората да видят, че това са живи хора, хора с кауза, хора с личност, с дух. И и че има надежда. Да, мерси, че има надежда. Страхотна идея, пожелавам ти успехи, наистина съм убеден, че ще бъдеш успешен. Уважаеми зрители, представих ви един мъж достоен за уважение, Патрик Смитьойс.